Скъпи приятели, преди около месец ви разказахме за нелегален старчески дом в Софийския квартал Бояна, където условията бяха ужасяващи. Към нас се обърна жена, която е построила прекрасен легален дом за възрастни хора, но се е сблъскала с неочакван проблем. Чаровната Ева Веселинова ще ни разкаже повече. Нека се концентрираме върху проблема Румка. Колко ти се концентрирам, това си чаровното си остава чаровно завинаги. Кой е чаровен, кой не е чаровен, това аз го определям, не го определяш ти. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова. Преди време открихме незаконен старчески дом, в който хората са осъдени на мизерия. Със съмнения, че са упоявани дори. Подобни домове не са един или два, без регистрация и без заплащат данъци. А днес ще ви разкажем една история за добрината и последствията от нея. Тук става въпрос за социален проект, за сграда, която е предназначена за прием на възрастни и болни хора. На каква стойност е горе-долу инвестицията? В рамките на 1 800 000 900 000 лв. С какви проблеми се сблъскахте и се свързахте с нас? Когато отидох тази година да си платя данъците, видях на каква стойност са те. Бях шокирана. Общата сума е 12 133. Казвам колко плаща дома в Момин Проход, там има 20 човека гости. Ми 350 лева. И аз се стъписах. Аз идвам тук с емоционалната си нагласа да инвестирам в родния си край. И със средствата си, защото само с емоции не става. И накрая системата тръгва срещу вас. Не само тръгва срещу мен. Това е недоглеждане, което според мен трябва да се изчисти, защото така не се прави никъде по света. Ние сме дом за възрастни, почивен дом и сме резиденция. Място, където хората живеят, както в къщи. Сградата беше старо училище, което в 2013 година го купих и реших да го реновирам и да го достроя, за да стане дом за възрастни. Широките коридори, за да може да минават с инвалидна количка и да могат да се държат за парапетите. Това е един стандарт, който е в Белгия взет. Това е нашия медицински център и рехабилитационен център. В повечето от домовете за възрастни хора дори няма лекари, а вие си имате цял медицински център. Имаме, защото узнавам в наша идея и цел е да поддържаме здравето и дълголетието на нашите гости. Тук е нашата дневна. Това е мястото, където хората идват на чай, срещат се, разговарят, играят игри. Това е помещение, в което се прави гимнастика. Тоест, вие идвате с всичките си спестявания в България, влагате в нещо, с което да помогнете да развиете тук района, защото все пак това са и работни места. Нови откривате, помагате на хората да имат едни достойни старини и накрая ви облагат с всички възможни данъци и то на най-високата им стойност. Смятам, че трябва по някакъв начин да се прави разлика между бизнес проект и социален проект. За мен е много голяма инвестиция. Фактически приходите ми за последните 5 години са вложени тук. Защо? Има емоционален елемент. Аз съм израснала тук. При 20 години заминах за Белгия и просто там прекарах основната си част от живота. Родителите ми останаха и майка ми се разболе, когато вече се разболя, аз реших, че трябва нещо да обърна обратно. 20 години живееш на едно място, строиш, градиш, бориш се, след това нещата се променят и се връщаш в там, откъдето си тръгнал. Това не е нещо, от което се печели. Тази инвестиция, която съм я направила, аз не очаквам да я върна поне в моята генерация. Това не е промишлено предприятие, което има определен бизнес план и определена заложена печалба. А това е една социална програма, която съответно трябва да има благоприятни условия за нейното развитие. Инвестиция, която е свързана с социална дейност, би трябвало да не се облага с данъци поне 5 години. В серия от репортажи ви показахме как един незаконен старчески дом съществува години наред в нашата държава, абсолютно необезпокояван, без да плаща никакви данъци. И на фона на всичко това, днес ви показваме един дом за възрастни хора в едно перфектно състояние, който много трудно успява да съществува в същата тази държава, така че много молим управниците да обърнат внимание на този проблем. За сега това е от мен, Ева Веселинова, за Господари на ефира. Ние смятаме, че всички данъци трябва да се плащат, но е редно инвестиции като тази да се поощряват. Още утре Ева Веселинова ще се срещи с кмета на Костенец, за да разбере дали ще предприеме някакви мерки по този случай.